Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Патрик Димитров пита кое е моето любимо състезание, на което съм присъствал, и вече като една по-широка тема, дали промените, които бяха приети в правилата, ще направят по-добър шанса за спечелване на състезания и по-добри резултати за отборите, които се намират в средата на класирането. Първо по първия въпрос. Много ми е трудно да отделя едно състезание, на което съм бил и което ми е направило страхотно впечатление. Може би първото състезание, на което бях като акредитиран журналист 96-та година на СПА. Няма никога да забравя, естествено, и то поради факта, че Михал Шумахер доминираше категорично, но след това бяхме в една малка зала. Тогава пресцентър беше на спускането към червената вода в тези червени сгради, които сега се използват само за настаняване на VIP гости. В една от залите, в които бяхме ние, всъщност пилотите се качваха, за да излезат на подиума в следващия момент, и там действително Шумахер дойде. Преди да излезе на самия подиум, вече имахме комуникация с него, с един Мозис, който го награждаваше. Така, беше страхотна атмосфера. Много, много приятен спомен имам точно от този момент. Иначе като състезание, какво да кажа, не знам, може би Малайзия 2001 година, когато беше едно наистина фантастично състезание. Пак Михаел Шумахер и Рубенс Барикело с избора на гуми. Влеше един пороен дъжд. В един момент изгледаше, че те са буквално загубени. След това спечелиха. Беше наистина страхотно състезание, а ние бяхме на много голяма, много хубава група от приятели, хора, които бяхме заминали за колала, и вътре в пресцентъра беше някаква страхотна атмосфера. Така че това също беше феноменално състезание. 2005 година Имола, Алонсо и Шумахер, начина по който Фернандо тогава задържа Шумахер зад гърба си, и някакси изведнъж виждаш как се ражда една звезда. Още не беше световен шампион Алонсо, а Михаел беше най-голямия в Формула 1 и го натискаше. Едно цяло състезание мина пред тебе, стария пресцентър в Имола беше, как да кажа, ужасно тясен, с едни маси малки, пушеше се, страхотно беше. Просто нищо общо няма с това, което е Формула 1 сега. Страхотно състезание, което също така няма как да забравя. Какво още? Много са. 97-ма година Унгария, Дейман Хил почти спечели. Следващата, последната обиколка, се чу един много особен звук от двигателя Ямаха, скоростната кутия и загуби. Така че такива драматични неща също си спомням. Последните години, кое от всичките да отделя, просто действително ми е много трудно, но това са такива ни спомени и връщане назад, така че наистина не мога да отговоря на такъв въпрос, кое е едно. Що се отнася до втората половина на въпроса, дали промените ще доведат реално до разместване на пластовете във Формула 1, в близък план едва ли ще се случи. Говоря за следващия сезон, последващия сезон, но в малко по-далечна перспектива би трябвало. Защото какво ще се случи сега? Бюджетите реално ще са ограничени от следващата година. Колите, които са през тази година, ще се използват и следващата година. Разместване на пластовете едва ли ще има в тези два сезона. След това, при положение, че все пак вече всички ще работят при някакви ограничения на бюджетите, може да започне някакво изравняване, но пак едва ли, защото малките отбори дори не могат да използват целият бюджетен лимит, който ще им бъде отпуснат, докато пък големите ще трябва да се свиват, и това ще създава дискомфорт във връзките между тях. Онова, което примерно е забележително, е, че Ферари ще трябва до 2023 година да съкрати 350 човека. Това е огромно количество хора, огромно количество елементи, които ти трябва да извадиш от една матрица, която имаш в момента. Тъй, че
В малко по-далечна перспектива всичко това, което се случва сега и по отношение на ограниченията на бюджетите, по ограниченията в тестовете, трябва да доведе до малко сближаване на позициите. Дали ще стане, предстои да видим, но хора като Рос Браун, като Пат Саймънс, които са автори на тези идеи за и за бюджетния таван, и за техническите ограничения, са много наясно с факта, че по този начин може да се изравняват силите. И си мисля, че сега не, но може би в една близка перспектива наистина ще станем свидетели на повече възможности за отборите в средата. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.